Изпратихме вече старата година, посрещнахме новата. Аз съм станал преди всички и днес за закуска на моето семейство съм решил да направя вкусни палачинки. За целта, за направата за сместа на палачинките съм приготвил 3 яйца, масло, сол, готварска сода. Тук в тази купа имаме 2 чайни чаши мляко, а тук в тази съм приготвил 2 чайни чаши брашно. Как започваме сместа за палачинките? Ще счупим първо яйцата и ще ги разбием. Така, ето нашите яйца са вече готови и разбити. Тъй като не успях да открия миксера на съпругата ми, използвах пасатора, който също може да ни свърши работа. Как продължаваме от тук нататък? По-малко започваме да добавяме брашното. Така, искам да ви покажа какво се случи след като добавихме брашното и млякото. Вижте каква хубава, гъста, хомогенна смес се получи. Както виждаме, пасатора също ни свърши много добра работа за разбиването. А сега за по-добър вкус, както и за да станат нашите палачинки добре изглеждащи и пухкави, ще добавя около 1 чайна лъжичка сол и около, може би, половин чайна лъжичка готварска сода. И сме готови да започваме. Ето така, нашата смес е вече готова. Добавил съм содата и солта. Така, може би някой от вас ще попита за какво ни беше маслото. Точно маслото ни трябва за изпичането на нашите палачинки. Ето как процедираме. Предварително нагрят тиган. Поставяме маслото. Така, ето е частта и с маслото. В предварително загрят тиган съм го намазнил добре с масло и започваме изпичането на нашите палачинки. Така, ето сместа за първата палачинка е вече в тигана. Както виждаме, котлонът не е усилен на макс, той е на средна степен. Важното тук е, както казах, с маслото да бъде намазан самият тиган. Не мажем палачинката, по този начин самата палачинка си поема от самото масло и в същото време не залепва за тигана. Ще ви покажа по-късно, когато я обърнем, как изглежда. Само искам да ви покажа. Ето нашата първа палачинка е почти готова. Вижте как се движи, не е залепнала, перфектна на цвят, надявам се и на вкус. Ето така. Така и повтаряме процедурата, като отново насипваме маслце. Разстиламе с четката да се намазни тигана. И добавяме смес. Само едно дребно уточнение искам да направя. Всеки път, когато добавяме смес за новата палачинка, е желателно сместа да се разбърква внимателно. По този начин. И накрая ще ви покажа крайният резултат.